Все пак Коледа отдавна вече мина и сме в навечерието на 2015. Професоре, вие сте един изключителен човек и аз не знам вашата изключителност дали би могла да се повтори. Тук виждам пред себе си, имате една формула, която е точно, вие сте успели да изведете до цифри и до какъв концентрат принципа на неподражаемост. Вие сте неподражаем. Бихте ли разкрили математически как се случва? Ами в момента тази формула е обект на патентно действие, но тъй като аз съм сигурен, че никой от зрителите няма да ме подведе и да ме копира или украде, не дай си Боже, ще споделя принципът на неподражаемото. Ако А е А и Б е Б, то А Б ли е, ако Б не е А, и Б А ли е, ако А не е Б? Дали А е Б или Б е Б? Всъщност всичкото това се свежда до А равно на А. Е равно на Б равно на Б, а А е равно на Б под въпрос е, ако Б е върху А и Б е равно на А, ако А върху Б е Б различно от относително, ако е А. Мисля, че по-ясно. Това няма как да се изрази. Аз за по-чисто не се сещам, който тук така да ни просветлява. Чисто мръсно, вие с вашите разсъждения, явно винаги сте на нещо против имате моите занимания, защото сещам иронията.